Така? На така? Добре. За вас, които сте специално от Сицилия или от друго място, които са за първи път, днес ние продължаваме с 8-та тема от Първо царе. Няколко думи като овертюра да кажа за Първо царе. Всъщност царете са 4, а в оригиналните езици те са само 2. Самуилово първо и второ Самуилово. Тоест, Първо и Второ царе обединява Първо Самуилово, а съответно Трето и Четвърто Второ Самуилово. Идеята за това е, че тук става въпрос между Саул и Давид. Заедно с него има много исторически моменти. Всъщност с две думички Саул и Давид е преобраз на плътта и духа. Ако нещо друго трябва да запомните, запомнете това. Ние си говориме за плътта и за духа. Братя, сестри, възход и падение, поучение, Елизабет, е темата, но ми изглежда много дълго. По-добре е с едно изречение поучение. Днеска за малко Стефан да отгатне темата, защото той така започна, нали, поздравя ви към вас. А ние казваме, Божий човек да бъде усъвършенствуван и приготвен за всяко добро дело. Братя, сестри, така започнахме да говорим за царете. Една тъжна ситуация преди повече от 2800 години назад и днеска е актуална. И днеска става за твоя и за моя живот. И днеска тя дава отговор на въпросите, които поставяме в живота. От всичко най-много се радвам, така буквално чел съм, да не кажа десетки пъти царствата, специално Първо царе, обаче за първи път видях Ана по начин, по който мислеще да видя всяка една жена. И за да не бъде сексистко това твърдение, това не касае само сестрите и жените, това е и за братята, и мъжете, и за децата. Тоест, молитвата на Ана, която променя един народ и една нация. Молитвата на Ана, която променя всичко. Братя, сестри, така и окуражавам и вас. Вие да бъдете молители и да продължите смело напред. Говорихме над ума, над познанието, над необятното. Това ще предизвика война. Бога на обратите. Отиде си славата, както казах. Йохавот или Ихавот, правилното нещо. И последната тема, за която говорих, беше защо почиташ синовете си повече от мен? Бог или децата ти? А тая сутрин, сестри и братя в Господа, ние искаме да продължиме нещо, което е изключително важно в живота на християнина. Ние пееме ще извикам аз към тебе и ти ще ми отговориш, а знам. Така беше, нали? А ако размениме местата, как ще стане? Не ти да извикаш към Бог, Бог вика към тебе. А ти говориш ли, отговаряш ли? Или какво се случва сега? Бог говори, ти кажеш окей, направиш се на глух. Да не бъде, съгласен, да не бъде. Братя, сестри, когато Господ ви говори, вие какво правите? Слушате? Мъжът ти може да говори с Господен глас, нали? Слушайте внимателно, братя, сестри. И детето се слугуваше Господу пред Илия, а словото Господ не бе рядко в онези дни. Явно видение нямаше. В това време, когато Илий лежеше на мястото си и зрението на очите му беше начало да затъпява, да не можеше да гледа и Самуил лежеше в храма, Господен, дето беше ковчега Божий, преди да угасне светилника Божий, викна Господ Самуила и той рече, ето ме. И завтече се при Илията рече, ето ме, защо си ме викнал? А той рече, не съм те викал, чадо, върни се и си легни. Отиде и си легна Самуил и Господ викна пак втори път. Самуиле! И стана Самуил, да отиде при Илия и рече, ето ме, защо си ме викнал? А той рече, не съм те викнал, чадо мое, върни се, та си легни. И Самуил не знаеше още Господа и не познаваше добре и словото Господне не беше му се откривало още и викна Господ Самуила трети път. И станата отиде при Илия и рече, ето ме, защо си ме викнал? И разумя Илий, че Господ е който вика детето и рече Илий Самуилу, иди си легни, ако те повика пак, ще речеш, говори Господи, говори, защото слугата ти твой слуша. Самуил се отиде и легна на мястото си. Господ застана и повика, както по-напред, Самуиле, Самуиле. Тогава Самуил отговори и каза, Господи, говори, защото слугата твой слуша. И рече Господ Самуилу, ето аз ще направя в Израиля едно дело, защото всеки, който го чуе, ще му писнат и двете уши.
В този ден ще върша против Илия всичко, що говорих за дома, начина му, по който започна и свърши, защото му известих, че аз ще съдя дома му до века за беззаконие, което знае той. Понеже синовете му нанесоха клевета и клетва на себе си, а той не ги възбрани. И за това се заклех за Иливия дом, че беззаконието на Илиевия дом няма да се очисти във век с жертва, нито с приношение. И легна си Самуил до утринта, после отвори дверите на дома Господен и боеше се Самуил да каже видението на Илия. А Или повика Самуил и му рече: Самуиле, чадо мое, не крий го, моля те от мен. Кое е словото, което ти говори Господ? Така да направи Бог и така да приложи и притури. Ако скриеш от мене някой от всичките му думи, които ти говори. И каза му Самуил всичките думи и не скри нито една от тях. И рече Или: Господе, нека направи онова, което е угодно пред очите му. И растеше Самуил и Господ без него и не оставаше да падне нито една от думите на земята. И всичките, целият Израел, от Дан до Вирсавее, позна, че Самуил беше определен за да бъде пророк Господен. И пак захвана Господ да се явява в сило, защото се откриваше Господ Самуилу в сило чрез Словото Господне и разчу се, че Словото Самуилу по целия Израел е от Господа. Амин. Една много интересна история. История, която касае всеки един от нас. Често пъти и вие слушате, често пъти и вие имате някой път моменти, в които стоите и се чудите: кой беше? В такива случаи, когато имаме съмнение, най-лесният начин е: говори, Господи, слугата. Говори, Господи, слугинята Твоя слуша. Братия и сестри, големите проблеми изискват големи молитви. И ние виждаме какво се случва реално в Израиля по него време. Тогава Или е на 98 години. Един 98 годишен старец, освен че не чуваше и не виждаше вече, беше пропуснал най-важното. Духовно прозрение и критика. Както казах и преди, така и повтарям и сега. Или не беше случайен човек. Може би някои от братята ме следяха и видяха, че текста, който четях, беше много архаичен и не пасваше с някои от вашите преводи, които са. Имаше леко разминаване. Тая сутрин сложих Цариградски, обаче неревизирания Цариградски. Има един превод точно преди него, малко повече. Той ми изглежда малко по-разложчи. Ясно и точно и право куме та в очи. За Ана децата не са средство за устояване на личната правота или някакво себично разбиране. Наследство е един проблем, който е разпространен между родителите, но всъщност тук имаме нещо, което ме кара да се замисля. Братя, сестри. Ето го Самуил. Изпросения от Бога, търсения от Бога и Бог го изпрати. Днеска виждаме няколко стъпки, първите стъпки на Самуил. Ако ви бяхте внимателни в текста, разбираме няколко тъжни неща. Първо, нямаше слово в сила. Бог не говореше там. Почти беше изгаснал светилника. Тук много неща. Обърнете внимание, това дете поддържаше светилника. Това дете тук и в прави преобраз, и в прекия смисъл на думата, слагаше масло в светилника. Божия ковчег беше там. Ако вие си спомняте предишния път, когато говорех "Отиде си славата Господна" за Йохавот, братя, сестри, филистимците и израелтяните се биха и още в първата битка те загубиха 4000 човека. Сега като говоря тия неща, искам вие да не мислите само исторически. Мислете си за вас. За вашите битки. За вашите загуби. Да не бъде. И къде сме я сбъркали? Нещо пропуснахме ли в тия неща? И вие имате право да зададете въпроса си на Бога и да кажете: Боже, нещо не е наред. Нещо правя, което не трябва да правя. Помогни ми, Боже, да променя нещата по начин, по който трябва. За голямо съжаление, когато направиха загубата, събраха се старейшините и решиха да отидат и да вземат ковчега от Сило и да го докарат да стана. Братия, сестри, ето ви още една груба грешка.
често пъти битките, които водиме, често пъти начинанията, които имаме, дори виденията, ако и да не са Господи, ги приписваме на Господ. Искаме да накараме Господ да дойде да работи точно за нас и всичко останало, което ни е враг, да бъде поразено. Моля ви, аз не съм против да потвърда, че филистимците са били и днеска палестинците, филистимците винаги са били врагове на Израиля. Братя, аз съм против войната, но истината е такава, че Израел е на първо място. Винаги. Това е Божия народ. Компромиси няма. Обаче, за съжаление, вижте какво се случва. Докараха храма, т.е. буквално докараха дома Господен, докараха ковчега в бойното поле. И като извикаха, имаше голям шум, голямо възклицание. От друга страна врага чу какво се случва. Стегнаха им се сърчицата, защото знаеха, че нещо става оттам и разбраха, че уния са дошли с ковчега. Леле казваше, загинеме. Никой не може да се бори против Бог. Обаче те се окопитаха и казаха, виж какво, живот за живот. Иначе така и така ще умреме. Нека поне да победиме. Братия, сестри, за голямо съжаление, ковчега беше пленен. Тук искам да кажа нещо много съществено и важно. Това е голямо поражение. Не само загубата на 38 000 мъже. Можете ли да си представите един град, който е почти 4 пъти по-голям от Разлог, за един ден да останат 38 000 вдовици? Благоевград, примерно, Сандански, Гоце Делчев. Да останат всички семейства без мъже. Всички деца да станат сираци. Какво поражение, каква болка, каква трагедия. А в същото време няма Бог. Взели са ковчега. Взели са вярата ви. Помните ли едно стихотворение на Вапцаров, да няма много лирика? Ако вие вземете и зрънце от моята вяра, т.е. като пшеничен от зърно, ревнал бих като ранена в сърцето пантера, или даваш ли даваш, Балканджи Йово, хубава Яна. Тук за Яна ли става въпрос или за пантерата? Она е шуменската. Братя, сестри, по начина, по който гледате, разбирам дали ме слушате. Проба, 1, 2, 3. Станете си от душите тази сутрин. Седете си и елате тук в църквата. Далече сте. Загубиха всичко, което имаха. Но най-голямото поражение, тъжно е да кажа, че има вдовици и сираци, да имат черни забратки и смърт. Обаче по-голямата загуба беше, взеха ми Бог. Нямаше Бог. И бяха го сложили в капището на Дагона, в Азот. И мога да кажа 3, 4, 5 града, в които го местеха след това. Това не е най-важното сега. Поражението беше ужасяващо. Един от войниците отиде и бързо разказа новината и когато стигна до Или в ситуацията, в която беше застанал, както казах и преди, Или не беше само обикновен свещеник, той беше първосвещеника, или беше съдята, или беше царя в него време, или беше и бащата, имаше 4 длъжности. И какво се случва в момента? Отива войника и разказва на него, че 38 000 човека умряха. Заедно с това умряха и синовете ти, Офни и Финес. А заедно с това плениха ковчега на завета. Представете си как се чувства Или. От тая вест пада вознак, както му казваме. Той е тежък мъж, почти на 100 години, пада и умира на място. Жената на Финес е бременна и от веста, която научава, получава контракция и родилни болки и в момента, в който ражда, наименува детето си безславен род, загубихме славата, един вид, Бог си отиде от нас, вече нямаме Бог и тя умира от мъка. Майката умира. Историята е много дълга, но не ми се иска само трагичните моменти да хванете днес. Всъщност, ние трябва да се учим от грешките на другите. Брати и сестри, къде е грешката, в която е направена? Къде е това, което пропуснахме? Къде започна нишката, за да се скъса? Както казва, кладенеца се скъса, веришката се скъса, стомната на кладенеца и казва, приключи. За какво говорим сега? Някъде има нещо, което е станало първо причина. И знаете ли? Много причини. Много причини. В началото започнах да разказвам Офни и Финес, какви ги вършиха. Яденето, пиенето, кражбите.
Бог е ревнив, брати и сестри, в хвалението и поклонението. Днеска аз направо се чуда на смелостта на някои колеги и братя, които искат да бъдат пастири и проповедници. Всъщност, Бог съди заради лошото поклонение. Бог съди заради фалшивите свещеници и повредата не е заради никой друг, а точно заради тия двамата. Офни и Финес, които бяха покварили цялото свещенство, защото не само Офни и Финес правяха тия неща, ами всички свещеници в храма Господен го правяха. Хората викаха: дай да си пренеса булото и жертвата, дай да си пренесат ластината на Бога, па после който искаш вземи го, нека да е на тебе. Не, ако не дадеш сега веднага. Имаше закони, които са написани, имаше принципи, които не трябва да бъдат нарушавани. Нещо повече, имаше специална храна, която трябваше да дава на свещеника да се яде от нея. Имаше неща, които не трябваше да се ядат. Всичко това беше свързано едно към едно. Обаче ник не ги интересуваше закон. Ник не ги интересуваше принципи, не ги интересуваше Божията воля. Интересуваше ги материалните неща. Интересуваме това, което ме интересува. Не ме интересува това, което ти си мислиш. Братия, сестри, позволете ми да зачита нещо, което написах. Когато църквата забрави да проповядва Божието Слово, тя е извратила поклонението на Бога, също като Офни и Финес. Твърде много църкви занамеряват Словото, предпочитайки пред него човешки думи и програми, песни и хваления, за да задоволят собствените си страсти и желания, да напълнят собствените ни стомаси с отбрани късове религиозна надменност и лицемерие, прерогатив, който не ни се полага. Ние създаваме едно християнство по наш собствен вкус. Не по книгата, а по нашему, където ние си искаме. Сякаш караме Бог като Аладин и фалшебната лампа да идва там, когато трябва, както трябва, начин по който ние искаме. Ние създаваме едно християнство по собствен вкус, такова, което не представлява предизвикателство за нас, а ни успокоява със своите полуистини и приятни за търсещия разводнени версии на една истинска вяра и посвещение. Няма задължение, има само получаване. Продължавайки по този начин, ние само издигаме себе си на мястото на Бог, предпочитайки нашето слово пред Неговото, играйки си на идоли, също както или с нечестивите си синове. Така беше последната тема. Кой почиташ повече, децата ти или Бог? Така се разбрахме. Да вземеме решение. Брати и сестри, моля ви, правилно да хванете връзката. Бог не е против да обичаш децата си. Да бъдеш добър баща, добра майка, добър родител, но Бог е против децата да са богове във вашия дом. Има само едно име и само едно място на Бог в живота ви. Всичко останало е второстепенно. Обичай децата си, но Бог винаги трябва да бъде на първо място. Да не ме разберете погрешно сега, като се преведете у вас и да приключите по въпроса. Братя, сестри, Бог винаги на първо място. Дарема или обичаше децата си повече, не им правеше забележки. Имаше само словесна еквилибристика. Не мойте така, чада мои. Не казвам, че трябва да вземеш тегата по разложко му, обаче пропусна да направи най-важното. Тия блудстваха и прелюбодействаха, тия крадеха и лъжеха, тия мамеха, те поквариха представата за Божия дом. И оттам дойде покварата и падението на целия Израел. Всъщност, загубата на Дома Господен, загубата на ковчега на завета беше следствие от неправилното служение на Офни и Финес. Или знаеше това и мълчеше. И къде е въпросът, който поставям тази сутрин? Като баща, като майка, ти не знаеш ли какви ги вършат твоите у вас вкъщи? Не знаеш ли за какво става въпрос тази сутрин? Мълчиш си, нали? Когато искат да приличат като другите в света. И не искаме да сме като тях. Аз не говоря за другите, аз говоря за себе си. Братия, сестри, това е толкова важно. Когато света поквари представата ни за вяра, истинност, честност, святост, чистота. Даниил беше: Бог е моя съдия. Даниил, Бог е моя съдия. Илия означава Ехова е Бог. Елимелех, моя Бог е. Това е моя Бог. Симеон означава Бог ме чу. Бог чува. Дан, Бог е съдята. Моя съдя. Нефталим, моята борба. Гад, Асир.
Тук мога да продължа напред и да говоря. Те не бяха обикновени имена. Самуил беше изпросен от Бога. И точно това говорих сега тая сутрин. Представете си, може ли Бог да говори на Илии? Някой от преводите името му е леко сменено. Има Илия, Или, Елия, Елияху. Почти. Няма значение, говорим за личността. Не говорим за името му. Да не се хване някой за това, че имаме друг. Не. Точно за това става въпрос. Или голям мъж, 100 годишен, цар, съдя, управник, баща. Беше пропуснал най-важните неща в живота. Тук коментирахме и другите. Самуил да не е да успее да възпита своите. Аарон за неговите Надав и другите останалите Корей. Авиуд. Вълнува ме това. Страшно много ме вълнува. И ето това е поуката от това, което е. Трябва да намерим начин да достигнем до сърцата на това поколение, да не ги изпусаме, да не ги изгубиме, да не би да дойде поквара и проклетия заради тяхното поведение. И ние не можем да останем безучастни в това. Задам си въпроса, или беше там, човека беше този беше първосвещеника, а Бог не му говореше на него. Бог искаше да поговори на едно 6 годишно детенце. Тук искам веднага да не пропускате възможността да отбележите, че Бог може да говори на вашите деца. Бог може да говори на вашите деца. И Бог им говори. И моята молба е да продължим да тренираме така, че децата да бъдат съд и инструмент, чрез които Бог да работи в живота ни. 2 пъти отиде през нощта в никой въкът. Отиде и при Или и рече, що ме викаш? Първият път вика, не, така ти се е сторил, сигурно, чадо мое. Ти леги и спи. Леги и спи. След малко втори път идва, защо ме викаш? Не може 2 пъти, 3 пъти да дойде детето при тебе и ти да не мога да загреш. За какво става въпрос? Вика, Господ го вика тоя. После като те викне Господ, какво ще речеш? Говори, Господи, слугинята твоя слуша. Ако има глас на мъжа ти, същия. Ако има глас на жена ти, говори, Господи, слугата твой слуша. И започна говоренето. Можете ли да се представите какво му каза Господ? Можете ли да си спомните какво говорихме в първата глава? Ана какво говори? Помните ли молитвата на Ана във втората част? Каква беше? Аз ви помолих да си я прочетете в къщи. Няма да ни стигне време да я коментираме. Имам почти още 7-8 минути да може да приключа темата. Братя, сестри, толкова е важно тая сутрин да бъдеш на църква и да знаеш защо си на църква. Да си тук и да знаеш какво си взел. Дома ми там нещо, дома ми нещо. Не, чакай. Дай да свериме часовниците тази сутрин. Толкова е важно. Когато Господ иска да ти говори, дали ти му даваш знак, че искаш да го чуеш? Тате, говори ми, Господи, говори ми. Колко това скупнеете Господ да ви говори? Дайте знак. Има ли по-хубаво нещо да виж една църква, че има желаещи Господ да им говори? Обаче, другият въпрос е, като Господ ти говори, правиш ли това, което Господ ти говори? Или просто искате Той да ви говори? И казва, на мене Господ говори, на мене ангелите говорят. Обаче грешката тук е, че поставяме себе си отново, от което е религиозна фарисейщина и лицемерие, защото ние се показваме на другите, че нас Господ говори, обаче ние не мариме това, което Господ ни говори. Тоест, Господ ни говори, обаче вие не го слагате на практика. Вие не го прилагате това, което Господ ни говори. Леко отдалечаван от темата. Кой е първият признак на Божието говорене? Колеги? Първият признак, че вие сте чули Господ, кой е? Точно така. Правилната дума е послушание, госпожо Христова. Послушание. Като ти каже Господ, ти какво викаш? И после патека. Патека. Да показвам ли какво следва след това? Послушанието е следствие от това, че Бог ти е говорил. На колко от вас Бог е говорил? Аз искам Господ да ми говори, но трябва да приложа внимание, старание, дисциплина, да приложа това, което Господ говори. Това е смисъл на това, което Господ да ви говори. Сега, представете си, примерно, Кирчо вика на децата му и амин. Или ми дай малко вода. И детето ще вика, мъчи. Шари си там нещо, шари си по телевизора. Иди бе си, не залей малко вода. И той ке им отговаря, да каже ке вика. Иди ти. И ти какво викаш?
Какво ще направиш? Че го наплескаш ми, че го наплескаш ми, ще. А Господ плеска ли когато Той говори, па ние не слушаме? Боже, какъв милостив Господ, нали? Често пъти си мисля, аз съм ми го казал и друг път, ако Господ застана на вратата там, и когато влизаме ни шивлени по врата, вие ще знаете за какво. Сещате се веднага за какво сте получили един зад врато. Някой триш, ама си ни кажувам. Братя, сестри. Най-важното нещо. Бог милостив и милостта му трае до век. Добре, че Бог не е като хората. Добре, че Бог не е човек. Добре, че Бог е Бог. Толкова много неща заслужаваме. А Бог винаги ни гали и ни пропуска. Познато ли ви е това нещо? Колко от вас знаете, че заслужавате? Ама бой да видите, як бой. А Бог ни пропуска. И ни окуражава. И ни изцелява. И ни благославя и снабдява нуждите ни. Едно малко дете имаш общение с Бог. Ти и аз трябва да имаме общение с Бог. Ходенето ви на църква трябва да гарантира общението ви с Бог. И тая сутрин, уважаеми сестри и брати в Господа, ако друго не сте успели да запомните, запомнете само едно. Говори, Боже, слугата Твой слуша. Амин. Няма да ми стигне време да развия цялата тема. Така, започнах вече 8 теми, все на половината, но съм и в компютъра. Ако искате, мога да ви дам и на запис. Записани са. Елизабет ги е качила по-голямата част от тях, но това е половината от тях реално на сайта на църквата Разлог Чърч, но казвам и нещо друго. За тебе какво означава това? Какво се случва в твоя живот сега? Какво научихме? Проблематиката, загубата на ценните неща. Едно изречение. Стефан улучи в десятката. Това беше потвърждение. Хей, дори когато не сте с Бог и сте избягали от Него, не дайте да си мислите, че Бог е избягал от вас. Така ли го каза Стефан? Бог е с вас, Той не ме е оставил. Както и аз казвам, ти от църквата можеш да избягаш, но от молитвите ми никога. Ти ходи къде си искаш, ама от молитвите не можеш да ми избягаш. Проблема е и друг. Никой не може да избяга от Бог. Запомнете го. И блудният син имаше фалшиви представи за реалността. Пейки песента «Мани, мани, мани». Само, че това не беше песента, юнор. Има други въпроси, които трябва да пееме. Господи, ето ме. Слугата Твой слуша. Така ми се иска и да ви призова тая сутрин да кажем същите тия думички на себе си. Да го тренираме тая сутрин. Може би си в болестно състояние тая сутрин. Може би си в конфликт. Може би си в премеждие. Може би са ти взели ковчега на завета. Може би дома Господен пред разруха за тебе. Може би през развод и друго. Пред битка или къвга, през неуспех. Ето го правилният момент. Развоя. Не се предавай. Не унивай. Не тръгвай назад. Спри. Дай възможност на Бог да заработи в живота ти, както подобава. Покани го и му кажи: Господи, ела в живота ми, помогни ми, Боже. Съветвай ме, тате, да живея това, което ми говориш, да прилагам това, което казваш на практика. Аз вярвам, че само една дума е достатъчно от Бог, за да изцели живота ти във всичките му нива. Не казвайте, че алкохол е по-силен от Бог. Не казвайте, че дрогата и проституцията е по-силна от Бог. Не казвайте, че вашата слабост е по-силна от Божията сила. Нищо особено, нищо способно, нищо подобно. Бог може. Хайде ние да кажем: Боже, ето ме. Такъв какъвто съм, помогни и благослови ме. Амин. Тате, ние ти благодарим тая сутрин. Поучението, Боже, поуката, която изваждаме днес, да се върнем при Тебе с думи на живот и да кажем: Боже, съжаляваме, прости, татко, виновни в толкова много неща. Многото думи в човешките и земните неща. Но днес сме радостни в това, че можем да ти кажем на Тебе, като цар и Господ, Спасител и помазаник, Месия. Боже, да не сме като Илий да пропускаме шансове на съдбата, която ни е дала за децата ни и възпитанието им. Да не пропускаме, Боже, възможността, която ни даваш, да може да свидетелствуваме за Тебе и да живеем живот за Тебе. Боже, днес ние не искаме да си играем на религия. Днес искаме да бъдем Ти. Искаме да бъдем Христос. Искаме да подобаваме на Тебе. Искаме да приличаме на Тебе. Искаме да живееме Тебе, Боже. Благодарим Ти, Господи Исус. Говори, Тате.
Слугата Твой слуша. Говори, Господи, слугинята Твоя слуша. Заради името на Исус ние се молим и благодарим. Нека заедно да кажем Амин.